иновациите. Те са част от така, европейския план за иновации, не само в България, в европейски мащаб се говори, че това е програмен период на иновациите и зелените плащания, зелените технологии, биологичното земеделие. Какво всъщност ще бъде отчитано като иновация? Как ще бъде отчетен един проект като иновативен или пък инвестицията в него като иновативна? Благодаря за този въпрос. Иновациите наистина са хоризонтален приоритет, който налага Европейската комисия. Затова виждате иновациите като приоритет и в подмярка 4.1. Иновациите ще срещнете и в други мерки. Предполагам, като стане време и като наближи периода за отварянето на други мерки, отново ще дискутираме иновациите, но надявам се тогава вече да сме изчистили до максимална степен прилагането на един такъв подход, който да оценява иновациите. Предложили сме в работния вариант на наредбата по подмярка 4.1 едно определение за иновации, като до определена степен сме се съобразили и с подхода, който са ползвали колегите от програма Конкурентно способност за периода 2007-2013 година. Може да видите на нашия сайт това определение, като в никакъв случай не смятаме, че иновациите могат да са свързани само с закупуването на иновативно оборудване, машини или съоръжения. Напротив, там сме предложили вариант по това определение под иновации да се считат и нови производствени процеси, които не са типични за земеделското стопанство, или пък чисто нови организационни процеси. Тук и господин Костов ме подсеща с неговото изложение по отношение на първи стълб на обща селскостопанска политика. Знаете, че с налагането на новите изисквания, може би това ще доведе до необходимост от въвеждането на точно такива нови организационни или производствени процеси във вашите стопанства. Така че отворили сме така, съгласно определението, доста широко вратата. Разбира се, нашата цел е с това определение да не се спекулира, т.е. да не го ползват хората за едно допълнително получаване, безцелно получаване на точки по проектите. Така че, може би, към това определение ще прикрепим и изискването на определен документ от, да речем, научен институт, който да потвърждава иновативността на съответно решение, което вие представяте във вашите проектни предложения.